Ето, че сме обратно в студиото на Радио Реакция и вече официално мога да кажа здравей на Димитър Златанов от Eastern Spirit и Георги Гинев от Ice Fan Subs. Добър вечер! Здравейте! Като за начало, все пак ще говорим за аниме, което си има съответно и манга, по която е правено. Може ли да въведете за хората, които изобщо си нямат на идея, каква е историята в Поход срещу титаните, какво се случва все пак там? Кой ще започва? Ако искаш, започни ти, започваме. Ще продължа. Добре, най-вече човечеството е на ръба на изчезването. След това са създали те... Ако искаш, аз да почна. Да, продължи ти, въртле. Историята се развива в едно време, което не е точно определено така хронологично, исторически. След като е станал някаква форма на апокалипсис, по-голямата част от човечеството е било избито от развилнели се титани или гиганти, различни интерпретации има на българския превод. Въпросните титани са принудили хората да се оттеглят до една доста голяма крепост, която е оградена с 3 концентрични вала или стени и вътре около 1 милион души живеят в продължение на около век, укривайки се зад стените и без да напускат това място, защото се страхуват от това, което правят титаните, а то е всъщност да поглъщат хората. И този страх е допринесъл до развитието на едно стадно поведение на хората, които се интересуват единствено от идиличния си живот зад стените, не искат. Изгубила се тази част от човешката природа, която се изразява най-вече с любопитство, с желание да изследва. Опознаване на света, общо взето. Да. Събитията ни пренасят точно 100 години след като тези хора са избягали зад стените, когато тези стени отново са нападнати, въпреки че са високи над 50 метра и се смята, че никой от титаните не може да ги преодолее, тъй като те в повечето случаи не надвишават 15 метра височина. Обаче стените за тях на жалост са разбити и отново се връщат към тази тема с оцеляването. Принудени са да бягат, повечето изпадат в някакво такова състояние, абсолютно отчаяние и общо взето началото на анимето е доста депресиращо до някъде, защото няма никаква нотка на оптимизъм, че могат да се спасят по някакъв начин хората и са поставени нещата в един предсвършен факт почти. Да, и след като разбиват стените, факта, който потиква главният герой Ерен да се бие срещу титаните, след като намира майка си, която бива притисната от къщата му. Той се опитва да измъкне, но следователно не успява и бива спасен от... един от войниците в гарнизона, войниците от гарнизона бива спасен. По стечение на обстоятелствата дължи много на семейството на Ерен, тъй като баща му, който е лекар, е спасил града им преди време от епидемия и предполага се, че той също е бил един от заразените. И благодарение на това той решава да им се притече на помощ, въпреки че не успява да се изправи срещу титана, не му стига смелост. Успява да измъкне Ерен и неговата доведена сестра Микаса, което разбира се не се харесва на опортунистично настроения Ерен, който не готов да избие титана, буквално просто да му скочи на главата. Той се дразни на нихилизма на своите съграждани, които са свикнали с живота си и не искат никаква промяна да внесат в него, а той копне да види света извън стените и повечето му познати го обявяват за луд и за самоубиец. И разбира се, това оттам нататък се разгръща историята, която се върти основно около него, желанието му да се изправи срещу титаните и той е един от малкото хора, които дръзват да го направят и той е, така да го наречем накратко, новата надежда, която внася необходимата нотка оптимизъм за събитията, които ще последват. Аз имам един въпрос към гостите. Не ви ли се струва, че историята, която разказват в анимето, прилича малко на съвременната история, в който днешния свят живее? Една проекция на съвременния свят. Всъщност има такава, защото аз си го обяснявам като общо взето това оцелява по-силния. За мен това си го обяснявам и точно това е, което се свързва с съвременния свят. Да, нещата са сведени до Дарвиновия модел за оцеляване на по-силния. В случая за първи път
в историята на човека, има някой, който е по-силен от него. Тъй като човека, който е доминиращия биологичен вид до днешен ден на планетата, няма естествени врагове. Казват, че той е най-опасният хищник. Ето, че се появява хищник, който ловува с него и той е не само, че е ловуван, но е и поставен на ръба на измирането. Това е доста интересен поглед, въпреки че не е нещо уникално. Виждали сме го в безброй други анимета под най-различни форми. То самия сюжет не е нещо, което самия сюжет не е това според мен. Факт е това, как е поднесен от самия автор. За мен, добре, в такъв случай идва и следващия ми въпрос. Какво всъщност ви мотивира да се захванете с превода и какви са причините? Моята мотивация е изключително проста. Аз, примерно, когато избирам нещо, което да гледам и най-вече да превеждаме от това да го видя от постера и просто ми харесва. А и след като бях чел база позитивни мнения за мангата, реших, че просто трябва да се гледа и след супер надъхващия трейлър нямаше как да не го таковам. Казах на колегата ми, веднага той се съгласи и го почнахме още на същия ден, общо взето това ни е главната мотивация. При теб, Митко? Неговата е малко по-бавна. Идва на късен етап. Моята, аз не започнах веднага да го превеждам. Нямам навика да превеждам анимета, аз превеждам основно игрални филми. Обикновено, когато тръгна да превеждам нещо, то е когато то ме заплени изключително много. А това беше невъзможно да остане на ниво първи епизод, защото въпреки, че на хората много им се хареса това, което виждат, аз лично така бях. Не исках да се разочаровам на по-късен етап, защото съм виждал много неща, които започват обещаващо и после така се скапват в последствие. Това главно, защото разводняват историята с не по мангата. Просто е това. Не е задължително. Има доста заглавия, които върват плътно по мангата, но пак няма. Мангата, ако не струва, няма как братле да. Аз започнах от четвърти епизод да превеждам, защото просто ми стана така доста интересно. В същото време жанра, който представлява анимето в военно отношение, така представлява интерес за мен. Аз съм превеждал преди военни филми и беше ми интересно да направя опит да предам нещата от към чисто технически, от техническа страна, обращенията на военен език там с съответните изразни средства. Исках да го направя колкото се може по-качествено. Сега вече хората, които са го гледали с моят превод, могат да кажат дали това съм го постигнал. Надявам се да съм. Ето след днес ще ти проверят превода. Могат да го проверят, и да го подлагат на критики. Приемам всякакви мнения, така че... Все пак според вас, каква е причината за големия успех на това аниме? Според мен причината е, че то е предназначено за масата. Първо, зрителят не е принуден да изпада в някакви много сериозни разсъждения върху това какво се иска да се каже с това заглавие и така нататък. Общо взето набляга се на екшън сцените, има много викане в анимето. Което на много хора не се харесва. Да, на някой не им харесва. Аз лично, тъй като от години гледам азиатско кино и впоследствие анимета, съм свикнал на азиаците, че те по този начин се изразяват емоциите. Мене честно казвам ме радва да крещат. Вижда се и в доста от бойните им изкуства, че те вярват, че това дава сили по някакъв начин. Сега колко е така... Един Господ знае. Но идеята на анимето е общо взето да си изключиш мозъка, да гледаш баталните сцени. По-скоро да гледаш как обнетяват човечеството буквално, което наистина е така и мене това ми хареса, защото наистина човечеството е докарано до един ръб, който просто няма как да го трапа, който не мога да го прескочи. Просто мене това изключително много ме радва. Сега ви предлагам да се насочим към една песен, която също е част от ОСТ-то на анимето. След това ще се върнем отново тук в студиото, където ще продължим с разговора с нашите гости.
Продължаваме с въпросите към нашите гости. Анимето е с някаква смесица от мит и реалност. Каква част заема митологичната линия в него и доколко е наблегнато на реализма? И не мисля, че ще получиш еднозначен отговор на този въпрос, защото дори в момента съществуват доста дебати по въпроса, нали, това титаните, митологичните титани ли са от гръцката митология или всъщност няма нищо общо с титаните, тъй като думата кьоджин от японски буквално означава великан или гигант, а не титан. Ако са искали да става въпрос за титани, ще ли се да използват друга дума. Като противоречие на тази теория идва официалното английско заглавие, което е буквално атака срещу титаните. Там е използвана точно думата титан. Сега има друго нещо. Доколкото ми е известно, мангата е лицензирана в Щатите. Предполагам, че някой по-маркетингово настроен менеджер му е хрумнало, че ще се продава повече в Щатите тази манга, ако се вкара някакво по-епично название, отколкото скучното гигант. Той си има теория, но всъщност това не се знае, защото няма дори в мангата, не е самия автор не го е разкрил това, доколкото знам. Да, но препратки се виждат. Той вижда някакви препратки, които аз ако се гледа внимателно, има някакви такива, макар и много малки препратки към титаните от гръцката митология. Примера, който мога да дам е с Кронос, първия титан, който е имал навика да изяжда своите деца, за да не се налага да има наследник, който в един момент да го детронира. Както и, че той, според някои източници, имал в жилите му е текал огън. Както хората, които са гледали анимето, знаят, титаните излучат така доста силна телесна температура, доста надвишаваща температурата на кипене, така че това може да се има като някакъв, може да не е директно свързано с митологията, може да е една идея, която е взета оттам. В такъв случай, след целият този фурор по анимето, можем ли да твърдим, че това е анимето на 2013 година? Аз съм твърдо за. Твърдо за, може много хора да ме оплюят, но аз съм твърдо за. Въпреки че има своите дупки, за мен си е най-доброто. Няма критерии, по който да бъде оценено аниме според мен на годината. Това не е като Мис България, да кажем. Защо всяка година вибират? Да, но пак резултатът ще е много спорен. Естествено ще има хора, които мислят, че ще е анимето на годината, други, които ще са на противоположното не, трети пък ще кажат какво значи аниме на годината. Добре, всеки си е прав за себе си. Аз лично го харесах най-много за това, което съм изгледал през тази година, така че за мен си е анимето на годината, за другите не мога да говоря. А в такъв случай в личната ви ранглиста на всеки един от вас двамата, къде попада то? Аз нямам така ранглиста. Аз имам ранглиста, ама не знам на кой ред би го сложил, защото имам 5 заглавия, които са ми достатъчно любими. Има много хора, които си водят цели така доста детайлни списъци в едни сайтове. Да, случайно. Какво са гледали, какво са оставяли, какво гледат в момента и така нататък. Гледат за бъдеще. Имат си листове първо, второ, трето място. Аз нямам такова нещо. Не мога да кажа дори. За мен определено не е аниме, което би го сложил на начална редица, защото си има своите пропуски, както всяко едно заглавие, така че не знам точно на коя позиция да го сложа, но може би на 8-9 място би се побрал, което и в самия сайт, в който е с класациите, е точно на тези позиции, 9-10 място. А все пак да ви върна обратно и на самия превод, какви бяха трудностите при превеждането на това аниме? Ако имаше такива. Нека колегата първо каже, защото преводите все пак са два различни. Да. Трудности. Като всеки превод си има особености. Примерно тук може би най-трудното, което бих казал, би било военните термини, което за мен да е било по-трудно. Не беше превода, който най-много ме е затруднил. Имало е преводи, които са ми взимали буквално здравето. Съм се бъхтил на тях доста повече. Имаше си, нали, определени реплики, които сме затруднявали повече, но това е защото английските субтитри не бяха идеални. Имаше доста въпреки, че са от недодялно написани реплики, които нямаха абсолютно никаква логика. Така че там трябваше да се консултирам с японист и в интерес на истината, аз да кажа за протокола, че и ние се консултирахме с японист, друг наш човек, за някои термини, които просто нямаше как да ги измислим. И като за край, ако в момента някой ни слуша и се чуди да гледам или да не гледам, защо трябва да се гледа това аниме? Аз лично не съм привърженик на това да се слуша някой да ти казва
гледай това или не гледай онова. Никога не съм гледал нещо, защото някой ми е казал да го гледам или да не го гледам. Глупо би било да не гледаш нещо, което така отвътре те влече да го гледаш, ако някой го оплюе пред теб и ти решиш да не го гледаш, защото той има някакво меродавно мнение, както и обратния случай. Ако твърде много го твърде надъхано се обяснява колко е добре направено и колко е яко и така нататък, също може да не е достатъчно добра причина за някой да го гледа. Гледайте го, ако... Не знам, аз лично би го препоръчал. Да, и аз съм препоръчал съм го на хора и те са го харесвали, следователно. Даже аз съм го препоръчал на доста хора, които за първи път даже за няколко колкото пъти да съм се опитвал да ги накарам да гледат някаква анимация. Не знам, аз го препоръчвам на хората, които искат да гледат някакви пълни мазаляции, така за тия хора. Просто го препоръчвам 100%. Колегата обаче използва на яките термини. Да, просто такива мазаляци трябва да се видят на всички хора, които просто... Това са аниме, терминология. Ще пуснем после допълнително един речник за хората, които не са с нея. Добре, благодаря много за това гостуване. Ние благодарим за поканата. Това бяха Димитър Златанов и Георги Гинев, които ви обясниха какви мазаляци предлага поход срещу титаните. Извън тази шега, наистина ви препоръчваме да хвърлите едно око, поне на най-основната информация за анимето, пък дано и да ви направи добро впечатление, така както те е оставило положително мнение от тях. Сега се насочваме към следващата песен за тази вечер.